Добър ден, уважаеми зрители и фенове на кулинарното изкуство. Тази вечер, или може би ден, ще ви представим няколко така госби, са известни на българските хора. И не само. Тази вечер сме поканили, може би ден, един човек, който доста си разбира от работата. Той е работил в около 3-4 казина, 2-3 пъти е бил шофьор на такси, може би 3. Така, ало, информацията е доста така несполучлива напоследък. И така, нека ви го представя. Това е Тодор Зеленогорски. Здрасти, Тошко. Как си? Добре. Той е голям шегаджи. Аз съм веселяк, колкото необикновено не съм аз. Стига сега да започнем на живо. Да готвим. Снимаме на живо. Какво да направя аз, бе? И така, уважаеми зрители, време е да ви представим... Който и там, бе? Извинете го, той е малко... Скептичен съм, бе. Не знам какво означава тази дума, но нека бъдем верни на съдбата. И така, започваме след време. Сега първо мисля да ви питам как сте. Ха-ха, шегувам се, разбира се. Няма да ви питам как сте, затова започваме веднага. А питате ли каква е тази дървена лъжица, която държа в така изящната си ръка? Питате ли? Това е дървена лъжица, направена от подкова на кобила. С ето тези зърна. Доста стабилни. И така, нека не се отплесваме от темата. Дошли сме тази вечер да готвим. Let's cooking. Let's cooking. Yes. Така, първото нещо, което... Чакай, ти си ме поканя на гости, пък искаш да обясняваш, бе. Аз не съм готвача, бе! Нека не се караме... Мисля, че сме на живо. И така, нека уважаемия ни гост Тошко ни покаже първата си гозба. Започнем първо с продуктите. Извинявай, че те прекъсвам да теба. Първо да теба ли аз да не теба? Първо, продуктите са. Няма такива продукти. Ще готвим тичникатата. Ще готвим ли? Няма да готвим, не знам. Вече се обърга. Извинете, моя гост. Той е леко... Лемезе. Не бих казал точно тази дума, но нека да употребим някой друг... Цицис. Както и да е. Нека започнем с готвенето сега. Да. И така, първото нещо, което Тошко е решил да представи, нека каже какви са продуктите. Първо ще представя тавата. Без тавата няма готвене. Без тавата няма... Ето, както виждате, няма готвене. И така, нека няма готвене без тавата. Тавата е доста добре. Както виждаме, тя сама от земното претегляне не падали, аз не мога да разбера, ама нека да пробваме пак. Нека да я видим на живо. Значи, отблизо исках да кажа, не знам защо как на живо, може би съм леко притеснен. Второ предаване ми е нормално. Ха-ха. И така, нека видим тавата от обратната страна. Тя е толкова сива, както и от другата. Но нека не се отплесваме отново. Ще говорим за производителите на тази тава след малко. И така, да вземем тавата от така наречената земя и да продължим с готвенето. Значи, представихме тавата, това е нашата печка. Тя е доста хубава. От Англия е. И така, първото нещо, което искаш да извадиш от хладилника е... Моля, обясни на... Значи първо ще обясня ли аз, нали, на уважаемите зрители, че ще готвим първо нещо неописуемо. Това нещо неописуемо се казва неописуемо Вол 2. Или втора част на първата част. Доста добре се представяш. Може би ти трябва да си водещ. Може би ти трябва да си заместител на водещия. Първото нещо, което ще прибавяме е яйце. Яйцето представлява кора, обвита с мембрана, което... Но нека не избързваме. Какво ще готвим? Супа, нещо с неща, десертни гозби, продукти от смолата, дървени противозачатъчни с елмаз. Или просто стъкло. Добре, нека поканем Наско от БТР сега. Наско! Не, той не е тук. И така, да продължим. Значи гостът ни представи това яйце, което е доста... Какво стана с яйцето? Значи това яйце е правено от млада кокошка с големи цицки. Но нека не се отплесваме. Да продължим към гозбата. Значи имаме тава, имаме едно яйце. Какво продължава нататък? Имаме второ яйце, което така пак е същото. Нали? Ето взимаме тавата. Какво правим с яйцето? Слагаме първо яйцето в тавата.
След което, мисля, че трябва да добавим някакви подправки и да мислиш да запържим яйцето предварително. Първо след това ще добавя малко олио. Олиото е много важно. Олиото. Доста добре изглежда. Обаче мисля, че му липсва нещо. Не искам да бъда скептичен, но нека гозбата ти да реши сама. Искам нужда от малко.